В близкото до Велико Търново село Хотница живеят постоянно над 40 британци. Точно в 5 след обяд по стара английска традиция, част от англичанките се събират на чай в центъра на селото. През последните дни те се вълнуват от смъртта на Елизабет II и възкачването на трона на сина и Чарлз III. Гледаме активно новини по английските канали, откакто разбрахме за смъртта на кралицата. Чарлз е с добър имидж и се представя добре в ролята на нов крал. Не съм сигурна дали ще успее сам да запази авторитета на кралското семейство, но сега народът е в траур и подкрепя Чарлз. Британките споделят, че Елизабет е обичала много да обикаля из провинцията и да се среща с хората. Аз си спомням кралица Елизабет. Два пъти съм я виждала през живота си. Когато бях на 12 години, тя дойде в родния ми град в Шотландия. Дънди и всички класове ни изведоха да я приветстваме с флагчета. Вторият път баща ни заведе в Лондон на един уикенд. Тогава кралицата мина в открита каляска. Понякога се шегувам, че за жалост тя никога не успя да ме покани на чай. От 3 години в Хотница живее с дъщеря си и 91-годишната Бамба Паркър, която помни коронацията на Елизабет II. Макар и смътно си спомням коронацията. Кралицата беше една изключителна личност и тя имала проблеми в живота си, но остана хладнокръвна. Показваше своята загриженост към семейството и нацията. Никога не се е оплаквала, не е била и строга. Аз се гордея, че съм англичанка, че имаме силна монархия. Мисля, че известността на кралицата беше полезна за економиката, за туризма на страната. Британците в Хотница имат големи очаквания от принц Уилям и Кейт да възвърнат блясъка на монархията.